Здравейте на всички. Ние се познаваме с някой до болка, с други не толкова. Понеже днес имам само 45 минути, няма да мога да говоря. Ще се опитам да ви покажа колкото се може повече упражнения, които използвам в индивидуалната си работа с състезатели и накрая с някои групови действия. Мисля, че ще ви бъдат интересни. Най-вероятно повече от половината, ако не и 80% от упражненията сте ги използвали. Дано и нещо ново да видите и днеска, което да ви бъде полезно, се надявам. Един от основните проблеми на, според мен, на българския баскетбол е липсата на високи хубави момчета. Както виждате, това са нашите 16-годишни момчета на Левски. Нямаме типично изявен център, няма толкова, имаме само едно момче, което е да е над 2 метра, така че според мен всички са undersized, така се каже. Така че за мен е много важно дори играчите на позиция гард да се усъвършенстват на основните в играта на нисък пос. Днеска повечето упражнения са насочени за футворк, за работата с крака. И едно от нещата, които аз държа лично като треньор, това е джъмп стоп, от което тръгва вече всичко това, което ще ви покажа. За мен джъмп стоп е много хубава изходна позиция и от нея може да прави всичко в баскетбол. Заден прием, от кръстоса на права стъпка, така че първа стъпка, така че аз настоявам на това в тренировъчния процес и сега ще ви го покажа нагледно. Така че нека да започнем с повечето упражнения. Мисля, че това е по-добре. Отколкото да говорим, теорията е ясна на повечето от вас. Имат опит всички сте били баскетболисти, всички сте в този спорт. Така че не е нужно да навлизам в тази тема. Така че започваме. Сега, най-важното нещо, с което започва моята тренировъчна, така да се каже, философия, е загрявката. Ще се опитам да ви покажа прогресията, която аз използвам по принцип. И то започва с загрявка. Джереми, ела без топка, ела тук. Станка, вие двамата там. Момчета, елата, вие на линията. Окей, лягай долу. 80% от случаите почвам от земята и вече тръгвам към всичко друго. От земята това е един комплекс, който използвам всеки дневно, години наред. За мен той ми носи успех, защото подготвя мускулатурата, подготвя малките мускулни групи, които трудно се активират с обикновени упражнения и с тичане. И да ви кажа честно, през всичките тия години много се намали вероятността човек да или състезател да се контузва и да чукна на дърво. Тази година съм имал може би само едно разтежение на дуктор и един хемстринг отзад. Мисля, че това е. Другото е да чукна на дърво. Нямаме. Така че това страшно много помага и това страшно много държа на него. Сега ще ви покажа някои от основните упражнения, тъй като няма време. Сега започвам винаги с trunk rotations, така му казвам. Активираме гръбначния стълб. Окей, по-кратко ще бъде. Тук колената трябва да се... Не, дай пак на trunk rotation. Колената трябва да се едно до друго. Когато докосна пода, главата трябва да отиде на другата страна. Тоест да има едно усукване в гръбначния стълб. Айде да пригощи един-два пъти. Така, хубаво, главата на обратно. Добре. Следващото упражнение е мощчета на два крака. Тук спецификата е, че трябва да сте на пети. Така активирате максимално мускулите на глутеуса. И в най-високата връхна точка искам да стегне задника 10%. Просто да го усети, че е там. Давай, направи 3-4. Колкото по-високо бута, толкова по-добре. Във върха задържа 1-2 секунда и отпуска. Окей, стоп. Дай ми хипротеции. Подготвяме тазобедрена става, адуктори. Дай с другия крак. Окей, стоп. Дигай един крак нагоре и имаме up and back. Долу-долу. Прав крак.
прав крак. Ето нещо, като ти ме не връща. Окей. Да, ръцете встрани. Тук също подготвяме адуктора, кръста, раменете. Раменете не трябва да се повдигат от пола. Дай с другия два пъти. Окей, стоп. Обърни се на така, да го видя. Сега насам. С главата на там. Гръб, да. Да. Мълчите ме. Не, ела насам. Дай ти кратка, те видят по-хубаво. Ела. Ела сам. Добре, сега. Едно от най-хубавите упражнения за мен лично, за цялата задна част на човешкото тяло. Тя активира гърба, мускулите по кръста, тазобедра, глутеуса, хемстринга и прасеца. Дай мочи, така сега, мочите на един крак. Юмруците бутат долу, държиме колкото се може високо горе и през това време този крак работи. Страхотно упражнение. Използвам го всеки ден. Стоп. Държи така, стой така. Следващото упражнение е Row Back Split. Така, тук също. Това е, го казвам, Row Back и след това Split. Като след петото ги карам да пипат по-назад главата си. Също така активира гръбначния стълб. Окей, добре. Следващото ми много важно упражнение. Има и още няколко, но те са по-малко. Следващото много важно упражнение се казва йога пушапс. Да. Йога пушапс активира почти цялата мускулатура, гръбна и коренна. Когато отиваш надолу, не трябва да увисваш на... да увисвате, а трябва да е всичко да е под контрол. Леко стегнато в кора. Когато отивате нагоре, главата трябва силно да влезе между ръцете. Окей, това е. И веднага последователно след това правим 5 дълги крачки. Да. По 5 дълги крачки на крак. Стоп! Сега, в тази позиция, колкото по-широка крачката е и колкото по-изпълнат кръка, толкова повече активираме. Дай другата страна. Дай на другата страна. Окей. Е, тук това е акцента, който търся аз. Също така и адуктора от другата страна. Така че, когато направят по 5 на крак, мисля, че е една добра загрявка. Стоп. Окей, след това веднага минаваме на ласт. Можем да ги правим с топка, можем да ги правим и без топка. С лице към мене. Айде, сега ще го направим с топка, малко по-сложния вариант. Дайте с дрибъл. Връщаме. Окей, това и за мен е супер важно. 90% в тренировката ми включвам мастици, защото вярвам дълбоко, че това активира цялата тази част. Аз също вярвам, че в баскетбола така наречения кор и тазобедрените и така хиперия, тазобедрената част е изключително важна. Ако тук е гъвкав човек, ако тук е мобилен, това предпазва и коленете, това предпазва и кръста от контузии. Така че аз акцентирам тук доста. Дайте сега настрани и имаме с ротации. Зад гърба. Сега, колкото по-ниско един, колкото е по-ниско състезател, толкова повече активира мускулатурата си. Колкото си по-високо, толкова повече не активираш мускулатурата. Добре, следващо е. Окей, следващо е горе. Окей. Работа за отскокливост, същото нещо, тук всичко се запалва. Окей, последното е, аз му казвам, Monster Walk. Широко максимално и максимално ниско долу. Колкото по-ниско, толкова по-добре. Имаме дрибъл, напред и връщане назад. Ай! Ниско долу. Окей. Значи изглежда смешно, но страшно ефективно. Аз лично съм го правил. Следващото нещо е, сега ще започваме, момчета, с лице на там, дайте ми топката. Пак ще подготвим краката. И следващото упражнение е това. Хоп! Хоп! Давай. Ай. Хора, отиск краката!
Тук искам да е мощен дрибъл, да работят с краката, да ги подготвяме. Окей, стоп! Разредете се малко. Вие свалите това нещо. Разредете се малко. Добре, следващото нещо е пак към загрявката. Имаме максимален отскок напред. Заден пилот. Още един заден пилот. Максимален отскок напред. И след това от другата страна, така ще го направим по 3-4 пъти. Окей, искам само да е максимален отскок, да е jump stop. От тук топката да е рязко да се движи. Ай! Така. Браво! Може и преден пивот, може каквото искате, само да е jump stop. Само трябва да е jump stop. Окей, стоп! Добре, това е ясно. Минаваме на следващото упражнение. Agility drill. Давайте, елате половината, Жоро. Елате вие двамата. Жеков, Жоро, Дамян. Ай, вие за другото упражнение. Почваме различни видове упражнения, като сега ще ви покажа основите, които аз използвам. Е това нещо. Имаме един дрибъл, лейап. Най-важното нещо за мен е, за баскетболиста е да умее да работи с краката си. Това са упражнения за координация. Сега имаме един крак и на за координация и ритъм. И ритъм. Следващото нещо е ниско долу. Тук натискаме с краката и бутаме надолу към. Така. Окей. Ай! Окей. Това мисля, че е ясно. Тук мога да импровизирате по всякакъв начин. Така, ако нямате стълбичка, елате насам. Ако нямате стълбичка, има чудесен заместител. И това е страничната линия. Айде сега днес ще започнем с упражнението за това също е. Въобще, цялата ми лекция е насочена към по-скоро загряващата част на тренировката. И накрая вече е малко по-сгрупови действия. Сега тук започваме с обучение. Обучение, елате да гледате. Това е изходната ми позиция. Имаме заден пилот. Имаме заден пилот и ми показвате трипл трет. Заден пилот. Заден пилот. Айде по един път. След това тук имаме кръстосано. Пускаме топката отзад. Лея. Ай. Така. Така. Стоп. И естествено коригираме стойката през цялото време. Давай. Така, покажи ми. Давай. Лакът е вътре. Така, широко. Задръж. Така. Така. Стоп. Задържаме. Окей. Може да разделите, ако сте повече хора, на двата коша. Така. Така. Окей. Така, следващото нещо е тук импровизация. И винаги имаме кариока с пускане зад гърба и лейап. Давай. Дрибъл, може и с дрибъл. Може и с дрибъл. Тук също.
Абсолютно мога да импровизирате, както и на стобичката. Давай, продължавай. Окей, елате и вие, момчета, от тази страна. Тук къде остане Дани. Елате и вие, стойте оттам вие. Сега качваме се отгоре и продължаваме пак с футворк. Дайте ми ток. Изходна позиция, тройна заплаха. И сега имаме. Без да се убивам и аз. Давай. Сега. Тук работиме за мускулна памет. Същото нещо е agility, отскокливост. Накрая искам да се завъртите и да вкарате топката с краката. Ай, работа с краката. Давай. Когато той е, дай. Хоп. До така. Добре. Сега. Сега. Виждате колко е важно. Искам да сте в перфектна позиция. Колко е важно да намерите ъгъла, така че като се обърнете да не се озовете зад коша, а да се озовете в правилната позиция. Тоест, ваше последно скок трябва да е насам, за да сте в правилния ъгъл. Айде, опитай. Дай. Отгоре почваме. Стойте в добра позиция. Ниско долу, лаката вътре, трипл трет. Второто нещо. Елате по-нагоре, за да не спестявам. Елате вие насам, за да гледат хора. Елате. Тук краката не трябва да са много широко, но трябва да работят отпред и отзад. Оп. Пак футворк. Ай. Трипл трет. Браво. Ай. Стойте ниско долу. Стойте ниско долу. Ей, трипл трет. Ъгъл. Добре. Така. Повече от тях не са го правили. Това изисква време. Нещата не са толкова сложни и мисля, че до един месец работа ще изглеждат много добре. Второто упражнение. Заставаме на блокчето и имаме. Значи този крак вътрешен ни служи като мах. Ето. Отскок, падам на два крака. Бейби хук. Сега, кое е важно? Важното е джъмп стопа. От тук искам да е дълъг отскок, да падне на два крака извън, топката да мине близко до ухото ми и накрая да завърша с китката. Това следиме. Айде! Редувате се. Давай. Отшу кака. Аз лично смятам, че те упражнения могат да се използват от 12 годиши до мъже. Всеки ден, като загрявка. Окей. Следващото нещо, като прогресия, чуваме ли се? Следващото нещо, отиваме на там, отскок, стрелба от близко разстояние. Кое е важното тук? Естествено маха, но в последния момент се извива крака ми в посока към коша, така че да дойде в позиция нормална за стрелба. И става това нещо. Широк, хубава крачка. Ай.
Оставете ръката горе, натискай с пръстите. Остави ръката горе, не я пускай. Окей, следващо нещо. Елате тука, вие тука. Хайде, бързо. Сигурно съм, че сте го използвали всички. Удар в таблото. Падане. Лея. Сега. Какво търся аз с това нещо? Първо, естествено, плиометрия. Второ, усет за топката за борба. И най-важното е приземяването, което трябва да стане с разтворени крака. Първо, тогава имаш много повече стабилност. И второ, също толкова важно е, намаляваме риска от контузии. Така че, когато приземиш на два крака и си с широка база, е много по-добре за мен в това. Значи, знаете, ай, широко, разтваряй краката във въздух, хоп, ай. Хоп, ай, широко краката, хоп, точно така, трябва да са стабилни. Така, окей. Отляво с лява ръка, отдясно с дясна ръка, окей, ясно. Добре, следващото упражнение. Същото нещо, обаче в самото обръщане се завъртам на въздуха и от тук имаме лява кука, от тук имаме дясна. Окей, ай. Координация, баланс. Окей. Само искам да близко до ухото да не е важно. Ай. Оп. Добре, пак трябва да паднем с широко разтворени крака. Точно така. И не толкова близко до коша. Така. Не толкова близко до коша. Така. Така. Окей. Окей, добре, стоп. Ясно е, че като я получиш тук, има ли смисъл с обръщане? Да. Така че топката трябва да се потвърди, да я хванете тук някъде, да се обърнете и е лея. Така, следващото упражнение е последно от този вид. Удар в таблото, приземяване на два крака. И сега ще видите колко важно е да се с разтворени крака. Приземяване, един дрибъл, лейап. Аз ще бъда като защитник, ще им дам малко съпротивление. Игрова ситуация. Ай! Така, айде ти. Широко, ето, оп. Добре. Оп. Окей, давай, айде. Широко разтваря краката. Оп. Виждате като го бутна и когато падне, той вече е в позиция, защото краката са му широко. Ай. Давай. Айде, търсете контакта с мене. Опа! Не си на два крака, нали? Търси контакта с мене след това. Широко краката. Търси контакта. Окей. Добре, ясно. Това е за лея. Видим какво беше другото. Така. Също разделете се на две групи. По-точно само от тази страна искаме. Само от тази страна. Елате вие. Така. Следващото упражнение, което също провокира джим стоп и отиграване след джим стоп е следното нещо. Имаме отскок. Добавяме една крачка. Лея. Ай. Така. Ай. Трипл трет. Окей, основни неща, но много важни. Окей, второто нещо е, втората прогресия е същото нещо, само че имаме преден пивот, топката иска да мине зад главата, да не я сваляме и от тука я добавя. Окей, това е най-важното нещо, че топката трябва да мине зад главата и да стане бързо. Хоп! Ето това. Ай, хубава крачка. Да. Не бързай. Покажете ми хубав джъмп стоп. Така. Топката да мине зад главата. Не я сваляй долу, Макс. Не я сваляй. Не я сваляй топката долу.
Дръжа горе. Не е лесно. Така. Добре. Следващата прогресия е пак. Jump stop. Заден пивот. Това, което тренирахме преди малко. Ай. Jump stop. Заден пивот. Така. Топката не се сваля долу. Тя изчезва. Ако се свали долу, защитниците са добри вече и умни. Давай. Хоп. Ето. Щех да му я взем. Дръж топката горе. Точка. Дръж топката горе. Така. Заден пивот. Заден. Хоп. Отскачаме от два крака. Браво. Така. Хоп. Добре. Тук също вече може да си вкарате, да си творите и вие. Това са две основни неща. Сега ще вкараме и дрибъл. Разделете се. Не, стойте тук. Така. Вече включваме и дрибъл. И това е следващото упражнение. От тук имаме един дрибъл, спин мув. Окей, най-важното е топката да тупне на време с кръка, за да не стават крачки. И това трябва да се акцентира. Този дрибъл трябва да е много силен. Е това да стане. Хоп! Обръщане. Лява. Ай. Точно така. Хоп! Така. Хоп! Така. Хоп! Браво! Не е лошо. Не подскачай! Хоп! Не подскачай при първата крачка. Точно така. Не подскачай при първата крачка. Не подскачай. Така. Добре. Добре. Сега. Също много важно за централни нападатели, а и за който и да е друг пост, е отработването пак след джъмп стоп с един дрибъл. Колкото по-малко дрибъл, толкова по-добре. Имаме автопас. Автопас. Джъмп стоп. Топката минава под коляното. Основни неща. Кросовър степ. Раз, два, лея. Ай. Това, което искам и което настояваме, джъмп стопа. И след джъмп стопа не задържаме, а директно. Т.е. използваме тази енергия отгоре и я трансформираме в бързина. Е, това нещо. Но топката трябва да мине под коляното. Автопас. Хоп. Да. Само надясно, ай. Искам да ми покажете джъмп стоп. Хоп. Ай. Ей, кросовър степ. Топката да мине отдолу. Топката да мине отдолу. Пак на тази страна. Хоп, топката да мине отдолу. Хоп, е това една. Сет джъмп стопа. Това трябва да бъде максимално бързо. Хоп. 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 Добре, пасете си топката. Окей, стоп. Добре. Излезте вие четиримата. Макс, остани. Просто да не сме толкова много. Сега, второто упражнение. Пак джъмп стоп. Джъмп стоп. Поглеждаме този път кош и имаме заден пивот. Един дрибъл. Зад гърба. Лейап. Сега, кое е евентуалният проблем? Евентуалният проблем е, че когато правим заден пивот, не трябва да се повдигаме нагоре. Така губиме баланс. Трябва да сме ниско долу и топката да тупне преди този крак да докосне пода, за да не стават крачки естествено. Имаме зад гърба. Окей. Така. Стойте ниско долу. Окей. Да. Хоп. Добре. Няма проблем. Който не може зад гърба,
Естествено, зад гърба вече, когато се усъвършенства, просто за координация и за скилс. Така. Добре. Айде, минаваме натам. Не, всичко окей. Не знам дали ще виждате. Елата отсам. Това също е координация, плиометрия и баскетбол с топка. Аз съм голям привърженик на нещата на терена. Упражнение за сила в комбинация с баскетбол. Упражнение за координация с топка. Упражнение за agility с топка. Всичко да бъде с топка максимално. Доколкото може, естествено. Със следващото упражнение хоп, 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 хоп. Имаме заден пилот. И това нещо трябва да бъде бързо, момчета. Това трябва да бъде бързо. И точно преди стъпката имаме лея. Ай! Най-големият проблем е тук съмнението за крачки. Затова трябва да се отработи и топката се пусне на време. Ай! Но джъмп стоп, Давида! Джъмп стоп! Заден пилот! Ай! Джъмп... Не, не, не се обръщай във въздуха! Давай, давай, давай! Не се обръщай във въздуха! Искам да спрете на джъмп стоп! Хоп! Ето това! Ай! Пазете си топката! Топката трябва да мине под колената! Точка! Тук може да творите, може да е хоп, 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 хоп. Пак, различни видове, каквото ви харесва, каквото знаете. Следващото нещо, също, работа за бързина. Включваме работа за бързина. Тук имаме бързи кръчета. Хоп. Имаме един дрибъл, лейап. Ай. Бързина, хоп, бързо, бързо, бързо. Дръжте топката. Да. Дръжте топката горе. Дръжте топката горе. Тук бързи крака. Високо коляно, бързи крака. Високо коляно, бързи крака. Добре. Окей, сега включваме спин мув в движение. Същото нещо. Същото нещо. Излизаме. Имаме един. Имаме. Втори дрибъл. Кука. Това, което настоявам и сега ще го искам от тях, е да ми подчертаят. Ето, е тази стъпка. Ето. Хоп! И обръщане. Това трябва да стане бързо и на време. Ай! И с отскок. Високо коляно! Окей. Силен дрибъл. Мощен дрибъл. Долу чека. Покажете ми крачка. Хоп, хоп! Браво! Така. Браво. Извън кръга. Извън кръга. Искам да дойдете извън кръга. Пак. Още един път да го видят. Тук също ритъм. Трябва да се нагоди крачката. Ай. Искам след спин мува да отидете там. Окей. Добре. Вече преминаваме. Естествено има хиляди упражнения, вие ги знаете, може би много голяма част. Аз използвам и ви показвам тези, които съм правил. Има някои нови, които между другото ми харесаха, докато се подготвям за този семинар. И ми харесаха да бъда честен и ги приложи. Но общо взето, така върви, така върви прогресията ми в тренировъчния процес. И вече почваме организирана работа в група. Окей, първото упражнение. И не се притеснявам да ги разделям на две групи, дали имам високи гардове. И едните правят упражнения за гардове, да кажем страничен пикерол, техника, средата. Другите правят това, което аз ще направя и след това ги разменя. В смисъл и гардовете правят нещата, които центровете правят и центровете правят нещата, които гардовете правят. Мисля, че колко по-богат арсенал от мен има човек, толкова по-добре. Айде, лоу пост.
Станка, ти си пръв. Вие сте един за друг. Първият без ток. Станислав тръгва. Аз идвам. Пас. Джъмп стоп. Ниско долу. Два дрибола. Джъмп стоп. Ясно. Айде да го направим. Следващия човек трябва да мине зад този конус и отиде на нисе пост. Ти отиваш в другата страна. Сега, за да го направим като в гейм ситуация, в ситуация като в мача, трябва да бъде бързо. Хоп, хоп, паса земя. Когато той тръгне да отиграва, аз вече спринтирам, трябва да мине зад конуса. Когато се изравниме на една линия, той се спринтидва и прави нещо. Ай! Джъмп стоп. Окей. Джъмп стоп. Окей. Лактите стани. Окей, стоп. Сега. Няма проблем. Окей, сега тук, кое е настоян, паса да е с вършата ръка. В момента на получаването аз трябва да направя джъмп стоп. Трябва да съм ниско долу, краката широко, лактите страни, основи, поглеждане страни. Каква е ситуацията зад гърба ти, къде е защитника и така нататък. Това искам да го стремите да го правя. Айде. Давай. Лактите отвори. Окей, стоп. Окей, стоп. Следващото нещо. Тук също може да отворите, може да си добавите каквото си поискате. Джъмп стоп. Само че във въздуха искам да направя заден пилот, да погледна коша, да направя джаб степ. Един, втори дрибъл, спин мув, топката я държа горе, лейап. Дайте ми един конус. Бързо. Целта е да атакуваме конуса. Защо? Дай ми топката. Защо? Защото така отвеждам, ела защитник. Защото така атакувам нагоре по диагонал, отвеждам защитника високо горе и след това си осигурявам пространство за коша, доколкото е възможно. Ай, това... На това държа. Така. Така. Топката горе се държи. Погледни коша. Окей. Така. Топката горе. Не свали топката. Не свали топката. Не свали топката. Окей. Браво. Заден пилот. Не свали топката. Видиме. Не свали топката. Окей. Стоп. Ясно. Четири човека там. Други там. Елате и вие, включете се. 100% са сигурни, че това упражнение го знаете. Но е също вариант. Също вариант за загрявка и подготовка. Първият без топка. Вие сте тук. Спринтирам, минава под коша. Минаваш под коша. Подавам, джъмп стоп и отиграме каквото иде. Аз излизам до тук. Идвам насам, минавам зад този конус. Кетч и шут. Този човек отива там, този, който стреля, отива там и си гони топ. Ай! Това е същото упражнение, в което мога да участва целият отбор. Така. Искам да се поладе, да се слезе надолу, да се направи V-образно, да се получи. Раз, два, шут. Ай. Ясно. Добре. Окей. Окей, стоп. Тук също може да импровизирате, може да получаваме топката. С джъмп стоп и от тук вече на където искаме можем. Можем кросовър, можем тройки. Тук може да е тази пресечка отгоре.
да искам добавяне, да е бананът под коша, различни видове тегравания. Това си е просто системата е, не иска да ви я покажа. Следващото упражнение, вече преминаваме на пик и рол ситуация. Пак групово. Да, качете се горе. Искам Дамян. Адрис, долу. Макс, долу. Джереми, с долу. Айде, четири човека. Гардовете искам с тук. Киро, Жеков, вие двамата. И Жоро. Излезте вие. Чакай. Така. Окей. Сега, първия без топка, вие сте с топка. Тръгваме от централната линия. Атакуваме с атакуваш дрибъл. Пик и рола трябва да стане, конуса трябва да е между краката или над него. Тук трябва да стане в тази област. И сега, тук различните варианти спрямо вашата философия за нападение на различните видове защити. Така че това си е ваше желание, какво тук може да направите вие. Аз да кажем сега, от тук ще атакувам директно. Той с преден пивот. Ще спринтира. Един, втори дрибъл. Аз ще му я дам. На втория дрибъл ще му я дам. От тук ще излеза, ще я получа и ще я шутирам. Ще си взема топката и ще отида там. Ти си вземеш топката и се върнеш. А, да видим как стане. Сега, от тук трябва да има атака. Трябва да вкарате човека в заслона, да смените, да минат близко до него, да атакувам на втория дрибъл, да я подам на втория и да атакува различни видове завършвания. Тук, в центъра, който е много важно, jump stop, в момента в който мине, аз спринтирам, така че да получа възможно най-бърз допит. Айде, да пробваме. Давай! За мен една от най-важните части тук е решението от гарда да се вземе на втория дрибъл и фронт пивота на центъра да бъде максимално бързо. Окей, стоп. Следващо нещо. Защитата играе с дроп, да кажем. Аз атакувам, разтварям защитника. Този човек се отваря на шорпал, аз ще ви кажа. Аз сега казвам какво прави гарда. От тук минава, разделя заслона и от тук има jump stop. Центъра този път се обръща, зависимост от това вашето мнение по въпроса какво е. Или бърз фронт пивот catch and shoot, или заслон, задържане, заден пивот, catch and shoot. Това са двете опции, които вие трябва да си изберете и в които вие вярвате. Ай, сега ще направим бърз фронт пивот. Ай, някакъв път. Давай! Давай! Естествено, това трябва да се прави на пълна скорост, но сега това не е целта. Давай. Сега, правим същото нещо. Само, че сега искам да се обърне с заден пилот. А тук да симулираме на гарда. Все едно играме защита. Ай, ще го направим от тази, само да го видят. Все едно играе защита хедж. Да има step back. Да си нагоди краката на нападателя. Да атакува. И пак да я стреля. Може и вече и за 3, може и за 2, няма проблем. Това, което е най-важно за мен е този step back да бъде подчертан. И краката да се нагодят, да се отидат в тази посока. Айде, мъци. Ти подаваш на него пак. Айде. Ето това. Айде, давай!
Окей, за да стане движението, трябва да има отскок във въздуха, трябва да има летежна фаза и в тази летежна фаза да се нагодат краката долу. Окей, добре, стоп. Добре, окей. Мисля, че е ясно. Тук също може да си добавяте каквото имате като идея в главите си. И сега последното нещо, което ще направя. Само да видя да не бъркам. Да. Сега ще направя една прогресия. Между другото, аз съм си измислил, може да я има някъде, няма идея. На така модерния Spain Pick and Roll. Там искам човек. Искам трима създател. Да. Давате вие тримата. Вие. Центровете там. Ти. Ти ще бъдеш. Да, и ти си тук. Ти си пръв, ти знаеш какво правим. Айде по-бързо малко. Така. Така. Окей. Okay. Вие сте от тази страна. За да не си пречим. Сега, ти им подаваш топката. Този човек подава топката. Влиза в синьото и се връща да игра по пикено. В това време, когато той ми поеде топката, ти трябва да си атакувал на скорост, да си подготвил заслона, да си подготвил заслона, ел тук ще тръгвате, за да стане някакъв синхрон. Трябва да дойде. В момента, в който той тръгне, ти вече трябва да си тук и да си готов. Окей, сега, от тук, в момента на заслона, който става, този човек, Станислав, прави гръбен заслон на центъра. Аз от тук атакувам. Така, този център... Едно конъвче, че изпуснах. Дайте ми едно конъвче бързо. Защото това е супер важно. Този човек, центъра, трябва да направи преден пивот задължително, специално за това, за тази комбинация. И трябва да бъде на спринт. И трябва да има бананъка, така наречения бананъка. Трябва да е по... Ето тук по диагонал и да е готов горе на крачка да я получи. И сега как ще изглежда това нещо? Аз ще бъда с топката там. Гарда ще атакува на втория дрибъл. Ще подаде топката на човека, който е направил бекпивот за шут. А аз ще дам топката на центъра, който ще направи фронтпивот след това. Окей? Okay? Ай. Ай! Да. Давай. Топка, топка. Айде, давай, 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 бързо. Така, стоп. Сега. Естествено, тук трябва да се нападне да е на скорост. На втория дрибо, дайте ми топката. Стой там, Джеко, дай ми топката. На втория дрибо, този пас трябва да е, да се опитате да бъде максимално бърз. И след това, и над глава. И тук, след заслона, задържането на заслона, тук трябва да се задържи, след заслона имаме преден пилот, спринт и веднага трябва да се нагодим и да сме готови за стрелба. Айде по още един път и приключваме. Тръгвай! Давай, айде! Хоп! Два дрибола! Хоп! Над глава! Паса над глава! Ето! Жеков над глава паса! Така, тръгвай! Окей, стоп! За да се вместим във времето, това беше, което исках да ви покажа. Имам и още някакво упражнение, но просто няма време, трябва да спазим графика, а пък имам матч след няколко часа, така че искам да се подготвя също. Така че благодаря ви за вниманието. Ако имате някакъв...
пак искам да ви, да ви кажа, че тия неща според мен могат да се използват на всяка възраст. Последната комбинация е вече малко по-напреднали старши мъже. Дано ви е харесало, ако имате някакви въпроси. Това е част от тренировката, която коства някъде, ако всичко е стегнато, е окей. Естествено, не всички упражнения. Някъде около 30 минути, 30-35 минути, 40 максимум, което абсолютно не е изгубено време. Защото и самото начало с упражненията за активация, с ласците, които се работят ежедневно, всеки ден, те натрупват и качество. Така че това не е никаква загуба на време. Напротив, това е инвестиция в здравето на вашите състезатели. Защото колкото и да добър един състезател, ако е на пейката, няма смисъл. Благодаря още един път.